Изяли ли? Какво става, хора? Аз съм спирите, играем с... Аз съм Зоркта с Беги и ние си играем лига, както виждате. Да. Той играе с Талон на Мит, аз играя с Тристана на бот отново. Играем с Когмал, две детета, но все пак се надяваме да спечелим играта. Да, какво правиш ние на мидъла? Това да мога. Извинете за това. Омага, бъгна ми лигата. Абе, махай да замахате, абе. Брат, сега трябва да ходя на топ дян. Аз знам как да я махна. Ако беше там, Кен. Омага, Думит. Омага, ние сме срещу Мастери, срещу Ари. Брат, как тъпа? Нищо не писа. Махай се. Та... Може да очаквате още доста епизоди на Лига Legends, ще има много такива. Вече почти всяка седмица ще има епизоди, по 2-3 епизода на Лига. Аз изкачвам много. Не. Що го става? Нищо тук, играем срещу мастерите и срещу Афри. Не. Браво. Ама като дрейва на Ясулто ли убива? Не. Пантеон уби. А ти са 4 Ясулто го няма. Аз пък Ясулто, мастерите, той е при вас. Аз съм тук. Well, I'm supposed to... тук е. Не, какво стана? Мали, човек, знаеш как ми дупна, бе? Какво стана, бе? Дупна ми за малко глава, това го има тук, карай. Как го стилна докато умря, брат? Това ми стилна килата. Не, че ми го стилна, ама как го взе само докато умря, докато беше умрял, нали го знаеш колко много? Не мога да взем зетки, брат, мога да го убия, не знам да това. Моята вземе, не дей му се. Мой ма вземе, защото аз съм най-силен. Аз се ръковам. Казих са дойде. Знам, ще ме уби. Не, няма, аз плащам. Айде, убихме го! Браво. Той ще ме вземе. Той си мисля на флаша и аз си го ползвах, но поне. Той си много тихо. Аз нямам пари, аз какво да взема. Човек, ти колкъв си, колко ти стат за 0-1? 0-1. И то аз на най-помогна. Колко мало, за кой има 0 фарма? Кой? Колко мало? Омага, не кружи. Колко много. Мало тях на то. И тя има 0. Да. Ма има и асист. Ти знаеш комбото на... Омага, как се телепортна? Мали, колко кръвно взе мината! Това го щупи ми, брат. Не що да направя. Ставаме си мишничка. Само дето как се използва пълната яса. Малко ми бъгва играта, не знам нищо. Тая хрито само е да я взема. Аре, умри, бе! Майде, брат, той умря. Пустин, брат. Не мога да го взема, защото няма бит. Значи не да го взема. Аз искам да го взема, обаче не си. Човек, сега виж какъв дабъл кил ме направя. Мали, брат! Това няма да ми умра. Няма.
Не, он ще успее. Не. Как оцеляна? Колко кръв оцеляна? Виждаш, аз още на 90. То са хилва. Не, браво, обаче ти вира тази година. И час ви дам. Чакай. Брат, тия тук са някакви на много малко кръв и не мой ги вземи. Знаеш ли го? Не. Може би тази игра ще бим. Дано. Само Астър, ако му скоро ще го взема, ма и аз ще умра. Ами защото е крипто там, защото тя ще скочи. Колко малко ще го вземем, Астъра? Аз искам да взема поне един коло. И ще вземеш някакъв. Или точно ще ми коло. Много ми е. Моли. Брат! Няма да умреш. Не. Еми, сега умреш. Брат, аз иди да знам, бе. Сега Дианата няма умреш. Защото ми помогна и са примали, брат. Но той Мастъра го няма. Айво. Само подхода не издирва ли ги на тай. Ало, да, няма на тай. То може да пишете в... Там да е. Ами, че... Ето го! Ще го вземеш. Давай, та ще го вземем. Нищо. Та хора, може да пишете в коментарите с кой герой да е следващата игра. Ако героя, съответно аз или той го има, или другото момче, ще играем с него. Така че да, може да пишете свободно в коментарите. Не, бъхна! Ало, споко. Брат, защото имам чувство, че ми е болно. Пак аз съм цъкнал две. Човек... На 90 кръв стана и... Трета почна да наби. Омага тази почти взея хрипо. Трябваше да имам игнайт, аз нямам игнайт. Аре, Боба. GG. Не можа. Не можа да видя на колко кръво да вземе. Ще успея да избягам от този казикс. Да. Ще успея. Може би няма да успея. Брат, виж го на колко кръв е турета го взе. Омага! Моята ма взела бас. Ей, стига, бе! Брат, няма! Ма ви пък за какво си до умитва? Не знам! Стои при мен има нерви! Ах ти! Топанарката. Не, наистина вече има нерви. Ай, поне ми остави един кила, за кой помагам да скачам, бе? 1-1-4. Не. Ти няма да се фитнеш никога. Ако тя те ети такова. То те пък не е честно. Ма то ти да е някакъв год за асистите, бе. Давай, аз искам килови, не асисти.
Защото сега не мога да взема някой, който се е фигнал, нали? Аре да за... Аз брат тук е прак киловете, тази ми се намалят. Гледай, дори фарма ми взима, бе! Ние наистина няма да играм повече с това. Айде сега, помогни, защо бягаш? Браво, бе! Браво, бе! Няма да играя, брат. Какво стана? Аз повече няма да играя. За какво? Ето като игра, не знам да играя. Ето! Не, аз ще на друг лей. Не ме интересува. Отивай на топа. Не ме интересува, брат, тя на друг лей. Умирам, тя не ми помага. Точно до нея съм и тя също не скача, брат, аз съм на 2 кръв. Тя се стои и вика shut the fuck up и такива глупости ми говоря. Ай, бягна се. Човек, ти трябваше още в начало да отидеш на топа. Аз отида го знам на кой ден, аз знам, че на Мица играйте, защото вчера те се го играли на момчета. Да, ти пише, че си добър сапорт. Кой го пише, че съм добър сапорт? Дианата. Къде го написали, кажи ми, къде го написали? В чата. Брат ми го е написал. Написал. You'll be crazy. Той избягна, GG. Овца идва пак Казикса, то Казикс 1000 пъти идва. Хем бе го взел, хем ще стане епик. GG. Обаче, турета почти ма взе. Човек, виж Казикса на колко кръв е. Брат, това пише тенкс при положение, че аз идвам на неговия лин и такова дори му взех кила. И то ми вика тенкс. Еми, ти си му хилпнала. Какво му хилпнала, брат? Той беше на цяла кръв, му не беше на 2 кръв, му взех кила и той вика тенкс. Сега го взема. О, мага, това беше много як килче. 1-1-4. Да умре тази Дианата, ако ме интересува. Диана, see guys when I have just dash. Знаеш какво каза тя? Не. Си. О, мага! Блин! Това съвсем човека, бе. Ти можеш, имаш ли флаш? Какъв флаш, бе, брат? Те не са ме нападнали, обаче не мога само ти да го направя. Флаш и бягай. Аре, мри. Човек взе, че дойде и сега и той ще вземе първо. Ще ма вземе ли то? Искаш да не ма вземе? О, мага! О, мага! Искаш да не ма вземе? Ма вземе. Аз си казвам, че трябваше да бягаш. Брат, тък му се тиха мъжички да го убирам. Ама не искам и знае това беше много тъпо. Уил. Не. Тия взеха дракна, бе. GG, колко кила си вече? Сега и то за тебе земи, защото знае. Колко кила си? 4-1. Аз съм 1-2-4. Who needs help? Your mother. Сега искам да взема клипи, обаче тя избях. Не искам да взема фил. Моля. Welcome back. Ние сега взехме тарифа. Да. Ате, изкачим. GG, Айде, сега тук ще умра. Не. Ма тая би бая демидж.
Малко играта на Тони не са бъгва. Дано лигата не се чува много силно, понеже съм усилил звука. Все пак дано се чува нормално. Нали ми е тихо, нали аз си... За какво фашна? Това е про-флашно, нали? Ай на мид. Не. Ай, да се не знае. Те всичките са на мид. Не, че да не. И Дианата ще умре. Браво, да. Сега ако не умре. Майко, тя няма да умре, човек, виж. Умря. Не, брат, не умря. Майко. Как не умря, бе, човек? Само изгледа още твоите спомени. Айде пъшли на лите лъжи. Добре. И е така поразумно да се спори. О мага! Колко ще го вземете? Значи ще го вземем, защото ви бихте отдалече от вас. Айде, мири. Браво. Виж колко демиш ме напрасках на този. Брат, аз не мали напрасках бе. На хрипи. Не или на... Знаеш колко демиш всички има бити? Браво е! Какво да, аз нищо не можех да направя. Не. Едно, 3. Положение, че имам 6 асиста, трябваше да имам 6 кила. Че аз имам 5 асиста. Брат, ти имаш 5 асиста, но на тебе не ти вземат всеки ден килове, нали? Как е 5 асиста? 5 на 5 и то сега на това. На един тимфайт, брат. Важното да спечелим. Това е да мен да ми е лош стация, да ми даде малко IP, да съм цели минус, пък, нали, важното е да спечелим. Айде скачайте, нали сте силни? Не изкочите. Брат, айде да ми скачаме. Нямам. Те, успей Дианата. Успей. Тя няма да Иди. Толкова много разни. Не. О май гад. Виж, направи дабъл. Да, ма! Брат, може да ми направи трипъл, пуснах си лука! Не. 3-3-7. И кое му е хубавото на стация? 3-3-7. Да, бе! Не, изобщо. В 20 минута не е. Айде да ги вземем. Не се следваме. Брат, някакво Бягай. О, мали! Опа. Нищо това добре, че не дойде, той може да наземе, ама. Просто тебе те спаси. Нищо правилно. Само. Ога. Да, пейно бе. Да. Его. И ти скочи и го взе. Нарочно. Къси. И то докато съм във въздуха с султа. Ай. Аз май трябва да помня. Ти може да ги вземи всъщност, обаче не е страх. Защото ви не скаш. Unstoppable.
тия ще не вземат. Папа. Не. Земята, бе. GG. Се рендаха. И това беше от този епизод. Надявам се клипа ви е харесал. Така може да се абонирате, да харесате клипа, да коментирате. И да, до скоро!